Враца! Това е дестинацията, която избрахме с Вени, за да заснемем кратка POV фотография. Прибрахме ненужната екипировка, взехме дълбоко дъх и се пуснахме към врачанското ни приключение, лаце. Сега работим с тялото на Canon R6 Mark II и обектив RF70-200 с f-stop от 2,8. Ба. Сега ще отидем. Той тук е яко. Дай наляво. Това е дясно. Ще надясно, дясно. Погледни нагоре. Малко твое ляво. Нагоре наляво. Гледам да ти осветя очите. Ама. Тук с мода. И котка, писи. Писи. Аз вярвам, че ще стрелям, ама... Давай. Ела тука. Стой сега да хвана една такава. Я кликни. Главата пак малко нагоре. Хули се вика. Почва това се откача. Изкусим това. Горе, как ще ме тагва. Стой. И сладур. Оле! Ей! Така. Стой. И този гъбъл. Там горе. Какво е красиво. Да. Посетихме Враца и бяхме очаровани от нейната красота. Хората бяха изключително приветливи,
а планините около града сякаш олицетворяваха прегръдката на майката природа. Дали усещането ще е също и в Мездра? ЖП линии и стрелба с лък ми звучи като едно малко, но интересно приключение, от което искам ти да бъдеш част. Let's go! Излизаме от града на пацата, защото вече почне ми ние говорим на паца и се развалят последствие. Влизаме в театъра и викам, може ли да ползваме черно светление от вас ли поне стой? Паце, осветление вика, сакаш. Пача приключи човек, бяхме туш всичките. Сега ще скокнем до Мездра, да обиколим така градчето им, да го разгледаме, да направим пак някоя снимка. Каза, че е много яко за гледане, някакви музейни, старинни градове, някакви такива глупости, много яко за гледане. Добре, ще отидем до там. Сега преди да излезем, отиваме в центъра, след центъра отиваме на това място, където онзи човек ни препоръча. Местно скалето, да. Местно скалето. Аре, че няма време. Не мога да повярвам, че ще стрелям с лък. Ни давай ти, братле, първо. Готови сме с крепостта Калето или местност комплекс Калето. Ето тук така някъде ще пусна кадри от галериите, но ви предлагам да отидете, защото ще видите много ценни неща, които не виждате всеки ден. Ударете един дедов, защото това изключително много ще помогне за развитието на канала. Абонирайте се, ако искате да видите още прекрасни работи от нашата държава. Завиждаме! Айде! Подгответе си. Дигай 200, бай!